Слънчевият култ на българите намира отражение в ранния зороастризъм, зародил се в региона, където огънят и светлината са почитани като божествени сили. Друга група от мигриралите българи продължава на югоизток, достигайки долината на днешен Кабул. Местните предания разказват, че името на града идва от Кале Булгар, българската крепост. Тази хипотеза е подкрепена от средновековни арабски карти, които отбелязват българска провинция в района на Хиндукуш. Кабул става важен търговски възел, свързвайки Индия с Централна Азия, а археологическите находки от региона, бронзови оръжия и слънчеви амулети показват сходства с дунавските артефакти. Тези далечни градове не са просто случайни селища. Те са доказателство, че българите, изгонени от потопа, не само оцеляват, но и пренасят своята цивилизация на хиляди километри. Техните потомци процъфтяват в Балх и Кабул, ставайки част от местните култури, но запазвайки следи от своя произход в топоними, символи и предания. Но през следващите хилядолетия регионът е разтърсен от вълни на нашествия. Първо идват индоевропейските племена, след тях скитите, а по-късно хуните и тюркските народи. Тези азиатски популации, движещи се на запад под натиска на климатични промени и войни, изместват българските общности от техните земи. Към IV век след Христа, Централна Азия вече е бойно поле между номадски съюзи. Българите, живеещи там, са изправени пред избор да се асимилират или да потърсят път обратно към корените си. Родът Дулу, пазител на сребърните плочи и древните традиции, избира второто. Техните предания говорят за земя на запад, където слънцето се ражда, намек за Балканите, където предците им са живели преди потопа. През V век Атила, известен като Бичът Божий, се появява на историческата сцена като водач на Хунския съюз. Но Атила не е просто хун, византийски и римски извори го свързват с племена, наречени булгари или булгарес, които са част от неговата империя. Генетични изследвания на хунски останки от Панония показват сходства с населението на Балканите, което подсказва, че Атила е наследник на древните българи, мигрирали на изток и смесени с местните народи. Неговият род, Дулу, носи слънчевия символ, познат от Плиска и Мадърския конник. Атила води своите армии през Европа, достигайки до самите порти на Рим. Неговата империя, простираща се от Централна Азия до Дунав, е първият опит да се възстанови връзката между източните и западните българи. Макар че умира скоро след това, той оставя наследство, идея за единство, която ще бъде подета от следващите поколения на Дулу. Неговите походи връщат българските племена по-близо до Балканите, подготвяйки почвата за окончателното завръщане. 2 века по-късно, през VII век, Кубрат издига Велика България в степите, северно от Черно море. Според именника на българските владетели, Кубрат е от рода Дулу, същият род, който пази сребърните плочи и паметта за дунавската цивилизация. Неговата държава, призната от Византия, обединява разпръснатите български племена, които са се завърнали от изток под натиска на хазарите, тюркски народ, набиращ сила в региона. Кубрат умира, оставяйки на синовете си завет да останат единни.